Здравей, България! Въпреки огромното ми желание от Реза и София от Министерство на здравеопазването да имаме днес събеседник, който да обясни нагледно по какъв начин ще протичат проверките, с какви глоби сме застрашени, ако някой бъде хванат без зелен сертификат, кой има право да иска документи за самоличност и така нататък, ред практични и важни неща, за да не е формален, а реален контрол. Нямаме такъв събеседник, така че проблем с информационната политика на правителството. Невъзможност да обясним по-добре на хората неща, които ще им се случват днес в рамките на деня. Въпреки призивите да се обяснява повече, като не изпратиш събеседник в националните телевизии, значи нещо не ти е наред. На първо място информационната политика. Отиваме самички да търсим информация, какво на място на практика се случва в една от големите болници в София, към която възникват няколко въпроса. Имат ли филтър на входа? Има ли филтър и разлика между тези, които ще са за болнично лечение, защото изискването за зелен сертификат важи за болниците, но не и за поликлиниките? Тоест, отсяват ли се тези, които са за поликлиника или всички влизат от едно място? Има и допълнителни въпроси, но понеже Илияна Шишкова задържа някой от служителите, директно към нея и това, което на място наблюдаваме. Добро утро! Добро утро от мен. Наистина намираме се в една от големите болници. Виждате, в момента има хора, които чакат, за да отидат и да си направят антигенен тест. Това е задължение, за да могат те да отидат на работа. Дали обаче болниците имат достатъчно необходимите количество от антигенни тестове и необходимите предпазни облекла? Питаме менеджера Александър Илиев. Добро утро. Може да вървим към мястото, където ще се вземат антигенните тестове. Добро утро. Имаме всичко необходимо, което се изисква, за да спазим заповедта на министър Кацаров. Така, имаме да достатъчен брой. Мястото, където... Елате към мен, моля ви, така. Това е място, мястото, което се взима тестовете. Лекар от спешно отделение извършва безболезнената манипулация, която трябва около 10 на секунди. И до 10-15 минути имаме резултат на теста, след което служителя бива допуснат до работното си място. От тук следва въпрос. Защо има все още здравни работници, които не са си направили ваксина и се налага да минават всеки ден или на 48 часа? Знаете ли, ваксината е личен избор и мисля, че тя трябва да остане такъв. Затова и в заповедта много добре е описано, че който няма ваксина, може да отиде на работа с антигенен тест. А с пациентите как стоят нещата? Да, намираме се в спешно отделение, но все пак за тези, които идват на прегледи, които така или иначе ми се налага посещение. Така, ние сме обособили две части в нашето спешно отделение. Имаме ковидно спешно отделение, имаме и чисто спешно отделение. Всеки пациент, който влиза в чистата зона, бива подложен на антигенен тест. След като видим резултата, той бива допуснат. Когато тестът му е положителен, съответно бива изпращан в ковидната зона, където отново екип от лекари обслужва всичко, което пациента има нужда. Отнес би трябвало хората, които са преболедували, също да могат да си вадят сертификат. Мислите ли, че това ще облегчи работата и няма да има такъв наплив сутрин от медицински лица? Силно се надяваме да я облегчи, защото това е една така добра разписана мярка. Радваме се, че срокът се удължи на една година. Надяваме се нещата да се получават. Как стоят нещата с COVID-отделението? Имате ли свободни легла и какво показва статистика? COVID-отделението ни е запълнено в момента на 100%. Правиме максималното за нашите пациенти. Надяваме се да продължим същия дух. И на последно място, ако служителите ви, медицински работници, се окажат положителни, ще успее ли болницата да продължи да функционира нормално? Без съмнено, да. От тук нататък какво да очакват служителите? Един по един минават? Служителите ще минат през регистратура спешно отделение, ще си пуснат съответната заявка, ще дойдат тук при доктора, той ще ни вземе антигенен тест, ще изчака 10 минути, ще си получат резултата и ще застъпят на работните си места. И нека да не пропускаме зеления сертификат, който е задължителен. Аз като пациент трябва ли да покажа зелен сертификат, за да мога да вляза на преглед? В момента в болницата и в държавата няма изискване за показване на зелен сертификат за осъществяване на преглед. Добре, благодаря ви много. Виждате, колеги, тече напълно нормално процесът. Тук специално лекарите и медицинският състав по отделните отделения
ще правят антигенни тестове на място, за да няма струпване на хора, което също е едно от задълженията според здравните власти. Така че организацията тук е създадена. Въпреки, че имаше съмнение, че може да възникне напрежение, подобно на други големи болници, от тук уверяват, че след няколко дни опити вече създали по-стройна организация, така че да няма напрежение и между медицински персонал, и между медицински персонал и болни или пациенти. А Иляна, понеже виждам, че в това пространство, където сте вие, тук специално за да си там не се изисква зелен сертификат, тук сте смесени и не сте разделени все още. Въпросът ми е в тази болница, понеже разпознах коя аз съм се качвал, да речем, на преглед на някои от етажите. Примерно на 12-ти етаж отивам на преглед. Тоест в момента мога да вляза в асансьора, в големите асансьори, без филтър, щом ползвам тая част, която е ДКЦ, която е като поликлиника, а не място за хоспитализация, не болничната част. Нали така? Сега ще разберем. Имаме въпрос от студиото. Аз като пациент, ако трябва да се кача на горните етажи в част от отделенията, свободно ли мога да го направя, т.е. няма филтър на входа или как се случва това? Всеки пациент, бидейки хоспитализиран в нашата болница, бива подложен на антигенен тест. Първо за негова безопасност, второ за безопасност на останалите пациенти в болницата и в отделението, в което той ще лежи. А ставаше дума не за хоспитализиран, а просто за преглед. Не, преглед в ДКЦ-то не подлежи на тестуване от антигенен тест. Не подлежи на тестуване. Добре. Вики, отговорихме на въпросите, ако и можете нещо, с което може да бъдем полезни. Ами, благодаря ти. Доколкото виждаме, няма проблем такъв, какъвто имаше пред Пирогов преди няколко дни по отношение на персонала. В каква степен ще успяват да филтрират тези, които са за прегледи, докато се чака за преглед, какво е отстоянието, влизането в асансьора, е друг въпрос. Всеки може да прецени дали като са 10 души в един асансьор, дали това е най-безопасното място в момента. Благодаря ти много. Иляна Шишкова на място. Нашите репортери от други точки ще се включват в рамките на деня. Там, където се изисква допуск за зелен сертификат, как се случва това, кой къде може да проверява, нас ли ще глобят или съответното заведение, фитнес и така нататък. Има нюанси и детайли, които ще видим на практика как сработват. Мисля, че имаме възможност да продължим с